Здравейте! Здравейте, здравейте! Днес сме на Инферно, отново, с нашия приятел Съспект, добър стар приятел Съспект. Ще видим всъщност, дали тук Съспект е хак. 2-3 резултата. Според моите ще снимем последния рунд са го взели терористите, защото имат пари за full buy, докато контртерористите са с два пистолета. Питали се да си купат каквото могат. Сега ще видим. Ще опитам максимално да се концентрирам, но тук, нали, знае къде някъде друга се скрие. Решава да заложи бомбата, докато той още е онсайд. Доста смело, доста смело. Умря. 3-3 резултата сега. Съспект на трето място от отбора си. Охо, а не, помислих, че ще АФК. Честно казвам, ако някой АФК повече от един рунд, аз честно казвам би го репортнал за грифинг. В смисъл би го осъдил за грифинг. И не ме интересува, нали, какви са ви оправданията. В смисъл компетитив, щом си почнал, трябва да си играеш. И по този начин, примерно за един рунд, вашия отбор мога да загуби. Точно за и този рунд, в който си бил АФК. В смисъл, ако са спечелили този рунд, окей, може да помисля да не го репортна. Но ако загубят, често казано би го репортнал за грифинг, защото не е нещо, което трябва да правиш в компетитив. Дио срещу АВП. Е, у мене. Не му пиква. Ще им мръщне. Оу, оу, оу! Това беше много добра реакция. Много добър изстрел в същото време. АВП. Е, това е най-проблемното принципно на... когато някой играе, да речем, с AimHack. Понеже, обаче, нали, тук в този случай съм почти сигурен, че не играе с AimHack, защото не му видях стрелянето. Може и да е с AimHack, още не съм 100% сигурен. Но когато някой играе с AimHack, играе с снайпер, много по-трудно може да се забележи, понеже, нали, само един куршум трябва да изстреляш и този, който гледа, не може да е сигурен дали не е просто фликване това. Докато с AimHack с калашник много по-лесно. Тук го гледа и от другата страна, знае, че има офсайд. Смока му е абсолютно трагедия, принципно. Или, не също може би искал да смокне лайбрари. Не видя този зад него. Чак след като стрелна го забеляза. Или го чу. Най-вероятно чу. Тук някак да не знае къде това. Уоу. Е, това е тегавото. Сега, ако играя с лоу хак, мога и да не го банна само за тези килове, смисъл. Трябва ми нещо така по-пикантно, за да се досетя. Е, обаче преди малко имах чувство, че той си помисли, че онзи пич там е на банана, ако играе с лоу хак. Мерника му не помръдна. Да им са реакция. О, не! Не. В смисъл разбирам, но на моя екран дори тоя пич дори не се беше показал. И той вече го застреля. И то с дабл зум. И тук да стрелнеш така точно на мястото, където онзи пич, да уметнеш граната. А всъщност в момента стреляше по нищо, което беше странно. Това отново не се беше показал на моя екран това. Отново. Дано да има поне още 4-5 рунда, които да изгледам, за да се уверя напълно. Да, ето виждате, няма AimHack със сигурност. Това мога да ви убера. Обаче ми е много странно как човек, който не може всъщност да стреля, има такъв рефлекс в CS. По принцип рефлекс идва със стрелянето. И с двете неща трябва да си върват ръка за ръка. На него рефлексът му е прекалено добър за нивото му на стреляне. Поне така мисля аз. Премести мерника, докато този мръдна за стената. Много го е поставил много такова мангалско място. У
Обаче ми е съмнителен. Съмнителен ми е, защото ги убива още преди да се показва на моя екран. И Бъни Хоп, с който тук що се движеше, може просто да го е научил от някой джъмп сървър. Как знае, че той е там обаче? Затова разбирам. Според смоковете, нали, които ги мятат, могат да се досетят, че са няколко човека, които играят заедно доста време, защото по един и същи начин мятат смокове целия отбор. Така че може би са цял отбор тези пичове. Може и да са смърфове. Но пък просто стрелянето му, не знам. Не знам, защо си купува Deagle постоянно. И тук се отглежда за нищо, защото всъщност няма никой тук. Обаче в момента пък се държи все едно няма лохак. Преди някакво рунда тези неща с АВП-то разбирам отново, нали, на реплея не е същото. Стрелянето му е много лошо. Знам, ще си купува Дига. Ето, сега ще имам с 5-7 също. Не, няма да видим с 5-7 ефективен. Тук се едно знаеш, са двамата там. Единия, окей. Сега другия да им реши на къде ще гледа. Много странно отново го уби. В движение с хедшот. Сега ще им дали си купя АВП. Не, не, мене как ще го видим всъщност да играе с оръжие. Баш с оръжие да видим. Е, сега ще видим всъщност за какво става въпрос. Защото само с АВП-то... Нали... Сега ще им коя гли ще прегледа. Дали ще прегледа Дарк? Това беше нормално, той само се показа това. Върне се обратно. В смисъл... Нормално връщане. Тук отива на Б. Може би е получил инфо, че и двамата са на А. Окей. Това е нормален рунд, 2 в 1. Ай, то много се забави вече, няма дефюз. Никакъв шанс. Оу. Отново рефлекса му на ниво. И Бъни Хопа му също на ниво. Докато... Самото стреляне не е точно на ниво. Виждате, че той всъщност не си беше помръднал мерника, просто изчака да му се появи на главата. Нали, главата му се появи намерника. Съжаление, май това ще бъде последния рунд или предпоследния рунд, който ще видим от това повторение. Поне така предполагам. Надявам се да видим и още. За да мога да го банна. Тук преди малко мерникът беше много... странно място. Има трима на Б. А то е чисто. Ето, вижте, вижте какво му е стрелянето. Мислам, окей, наби му глава, обаче му отне, нали, някакво време, всъщност, за да го нацели. Добре, контртерорист си е променил позицията, аз лично видях, че е променил. О, издаде се с флашката, бе, идиот. Дори не го флашна. Окей. Okay. Ще проверя го. Това ще бъде много трудно решение. Ще ми трябва малко време да го обмисля. Значи,
странното при този играч, че стрелянето му не е кой знае какво. Обаче с АВП-то направи някакви 3-4 кила, дето всъщност, нали, самия противник дори още не се беше показал на моя монитор, още не беше минал самата стена или още не беше намерника му, когато го застреля. И това ме води леко така към Vision Assistance. Трябва да съм 100% сигурен, че има Vision Assistance. И ще ми бъде много гадно, ако той играе с хак. Защото... ще ми излезе тъпо на меню. Защото не мога да съм 100% сигурен, че също се е било wallhack. Можем да речем, че е бил рефлекс. Bunny Hop-а не беше кой знае, нали, колко продължителен, че да кажем, че има и Bunny Hop скрипт, за което да мога репортна за друг асистанс. Грифинг не. Но за wallhack съм нещо от сорта на...